оркестър, музика, сега! А сега тук е чичето на нашата абитуриентка Ангел. И той започва със своя подарък, който е изразен в 100 български лева, 200, 300, 400, 500 лева от Ангел. Нека да бъде жив и здрав! Оркестър, музика! Дами и господа, искам да поканя и другия дядо на нашата абитуриентка Наталия. И това е дядо Киро с неговата съпруга. Моля, оркестър, музика за тяхното посрещане. Дядо Киро е тук вече с неговата съпруга и той започва с 50, 100, 150, 200. Опа, извинявам се. 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева! Оркестър сега! Гайда кичек, извинявам се. И така той продължава. 600, 700, 800, 900, 1000 лева от дядо Киро. Моля за вашите аплодисменти. И 10 лева специално за шпикера. Благодаря ти за уважението. Бъдете живи и здрави. Оркестър сега! И сега идва бабата. Бабата е подготвила един. Оказа се, че са два подаръка. Тя е купила и подарява два златни пръстена на Наталия. Един е този. Заповядай, моето момиче. И още един, втори пръстен и подарява. И трябва да го кажа. Бабата казва, че е много слабичка, затова трябва да има два пръстена и се надяваме да напълне малко, за да може да ти купят и ланец. Заповядай. Моля, аплодисменти за бабата!
и 50 лева за Наско. Кавалера на дамата тази вечер. Заповядай, моето момче. Да си... И 50 лева за Станко. Он е ниския. Нека да заповядай, он е ниския. Айде, Станко. Заповядай, приятелю. Изчакайте. Изчакайте. Уважението, което вие направихте към мен и вашата внучка, аз искам да ви поздравя с един пичек, който ви е по душа. Само ми кажи кой да бъде. Майстро, седни си на местото. Специално за този човек, аз съм израснал с него. Той ми е дал нещо в живота добро. И аз го уважавам много. И сега искам да изпълните Гайда Кючек специално за него и неговата съпруга. Бъди жив и здрав! Яша бе, бате Киро! Благодарим. Дами и господа, сега ще поканим Месватос Киро Лозенец, заедно с моята сватка. Нека Станко и Наско също да дойдат с техните семейства. Оркестър музика. От Леля Наси, Мерих Намик. По желание на Наталия, тя ги е купила златни обици. Ето, аз ще ги покажа на камерата. Съжалявам, че всички не могат да ги видите, но те са много, много красиви. Ако искате да ги погледнете, на монитора в момента се виждат. След 10 секунди ще ги видите. Заповядай, Наталия. Това са специално от Леля Наси. Освен златните обици, тя подарява и 200 български лева на абитуриентката. Моля за вашите аплодисменти. Оркестър, ако обичате музика.
И още един подарък, който Наталия получава от своята баба, която е починала. От Маринка. Всички знаете за какво става въпрос. И това е една веришка, гривна и пръстен заедно, шахмаран. Специално за Наталия от нейната баба. Заповядай, моето момиче. Готови ли сме? Дами и господа, подаръците не свърши до тук и от моя сват още 300 български лева специално за Наталия. Оркестър музика! А сега, дами и господа, идва веселата част. Защото има една малка закачка между моята внучка Андрея и Наталия. Моята внучка Андрея, красотата тази вечер на дансинга. Тя подарява един фотоколаж специално за своята кака Наталия и искам, аз ще го покажа, но Наталия ще го прочете. И искам да го прочете абсолютно всичко, което пише тук. Ето го фотоколажа. След 10 секунди той ще се появи на монитора. Ако Наталия не прочете всичко, вие ще го прочетете. Наталия, заповядай своя подарък и ще ти давам микрофона да го прочетете. Да, чакам. Айде, те вече хората го видяха. Честито завършване, Наталия. Това няма да го чета. Интересно последното да прочетеш. Кравата Наталия. Аплодисменти за Наталия и Андрея. Това е тяхната закачка. Те постоянно се закачат. Едната казва на другата ти си крава, тя обръща ти си крава. И това ще продължава, докато нашата малка принцеса порасне. Повече спираш да казваш на каката крава. Тя е голяма, ще се ожени. Няма. И ти си голяма, може си малка. Ще казваш просто кака Наталия. Айде, сега без вече крава. Кажи честито како Наталия. Честито кака Наталия. Аплодисменти! И от нас и моята дъщеря Златина, Наталия получава 200 български лева. Аплодисменти! И оркестър да продължава. А сега следващия подарък е от Станко и неговата съпруга. Наталия в момента това е изненада и тя го разопакова сама. И тя получава един прекрасен, позлатен часовник. Дами и господа, аплодисменти! Оркестър музика! Освен часовника, те подаряват и 200 лева на абитуриентка.
С най-голямо уважение искам тук да поканя на дансинга Вуйчето, заедно с Вуйната. Стоян с негово семейство, Ирина и Теористе също. Заповядайте тук на дансинга. Колеги, музика за тях. Добър вечер, добре сте ми дошли. Първият е Вуйчето. И той започва с 100 български лева, 200, 300, 400, 500 лева от Стоян и негова съпруга, оркестър. Продължаваме. И специално 20 лева за кавалера. Заповядай, мой компания. Андрея! От Чичо Стоян специално 10 лева за Андрея. Красотата тази вечер. Къде, Кирчо? Киро, бъдещия полицай, понеже е в школата в Пазарджик, той подарява 200 лева на Наталия. Нека да бъде жив и здрав. 150 лева от Дочка и Гошо. Бъдете живи и здрави всичките. И така продължаваме Ористеса. Айде и се. Трудна част. Той е подготвил 400 лева от Ирина и Христо, специално за абитуриентката. $50 лева за най-красивия кавалер тази вечер. Заповядай. $150 лева от дъщерята на Ицо, тя просто не присъства. 150 лева от нея. Бъдете живи и здрави и оркестър. Продължаваме! И още един малък подарък, но от сърце. Той може би да не е малък, аз просто така виждам. От Наталия, специално за своята Надя. Извинявай, Наталия беше абитуриентката. Ще ти стана кръстник. От Надя за Наталия.
Един подарък, не знам какво е. Айде сега, Наталия, ти го разопаковай. Оркестър фон. И сега... О, тя получава още един позлатен часовник дамски. Оркестъра, да продължаваме! Хей! Калчо, къде е? Калчо, здравей! 200 лева от Калчо и Минка. Специално за абитуриентката. И 100 лева от Чон Постър за Латвия. Пътува. Лек му път. И 20 лева специално за кавалера. И оркестъра да продължава. Хей! А сега от кавалера. От кавалера специално, дами и господа, 100 български лева. Специално за абитуриентката. 150 лева от борката Маринка. И 150 лева от неговия син Радко. Мо как се Кирчо ще ми бори и пена. 200 лева специално за абитуриентката. И 50 лева за кавалера Наско. Специално от тях. Дами и господа, ако харесвате как говоря, какви глупости говоря, много съм добре, предполагам. Всичко, което съм научил, е от този човек. Моя чичо. Аз съм Стоян Янев Капаков, а той е Борис Янев Капаков. Той ме е научил да говоря така добре. Надявам се да не се излагам. И следващия кючек е специално за него Гайна Кючек. Ористем Мариката 150 лева. Христо от Маринка с цяло семейство с децата си. Нека разопая тук на дансинга. Акшама от Царево 150 лева. Вече гости от Маринка са тук. От Тодор 200 лева. От неговия син Пешо. От Пешо 200 лева. Наталия получава своите поздравления и цветя от село Маринка. Станислав и Теодора от Равна гора 150 лева. Андрей, ела на самото. Мима и Христо от Маринка 200 лева. Ани и Мишо от Маринка 150 лева. От Ани и Мишо има един подарък, който в момента го виждаме. Едно мече с букет цветя. Розови рози на добър час, пише Наталия. Благодаря ви. Стойте на място, не бързайте. Андрея. От Стойко 150 лева село Росен. И следващия кючек е специално
за хората, които са на трансика. Сега! Благодаря ви много. Надявам се бързо да свърша, да имате повече време да се наслаждавате на нашия оркестър, който се справя за този момент много добре. Наталия, ако обичаш, ела с нас. Сега тръгвам по масите, всички ще бъдат уважени, всичките ще поднесат своите подаръци и поздравления. Някой, ако пожелае нещо да му изсвирят оркестъра, това ще се случи. Добър вечер, приятел! Мага Сосалис от село Росен. Моят приятел, заедно с неговата съпруга. Той поднася своите поздравления към абитуриентката и нейния кавалер. И неговия подарък за абитуриентката е на стойност 150 български лева. Бъди жив и здрав! Добър вечер, гости от Маринка, квартал на Бургас. Здравейте, добре сте дошли. Как се чувствате? Надявам се да се чувствате много добре. $200 български лева от Петко и Ралица, Маринка. 200 лева от Емил и Надя. И 200 лева от Мерко и Елена. И оркестъра продължава. От нашия шампион и борец Стоян Рачев и Фали. 200 лева за абитуриентката. 200 лева от моите приятели Наско и Милена. Оркестър сега! Добър вечер! Тук съм на маса и цяло от Равадиново, Лозенец, много панчари. Изчупеното носи щастие. На здраве желая на моите братовчери. $200 лева от Данчо и негова съпруга от Крушец. Окалчовска жамотро. Да се знае. 200 лева специално от него за нашата абитуриентка. И следващия. 200 лева Осан Костар. Осан Кост, ти и брачетка Янка. И 20 лева за Наско
кавалера. Също Данчо Стар 20 лева за кавалера. Леопари за ръкакафла им лева. От Иван и Илияна 200 лева. И 20 лева Санковски. Хохарас за кавалера. Заповяда моето момче. Оляна Кочов. Бище Романо Лъчко. Отошкос. 100 лева с неговата съпруга. Бъдете живи и здрави. Кой кичек желаете сега? Орище сте им има. 200 лева. За нас котариката. 20 лева. И 20 точки за Свети. И следващия кичек да бъде Ало оркестъра. Може ли да изсвирите австрийски кичек Виена сега? Газ! Имате си и нов барабанист. Сега! Газ! И 5 лева за най-добрия спикер тази вечер. Сега! Айде всички на масата! Шоуто да продължава! Шоу! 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 Ще спирам кючека! Всички на масата! Сега! Да се оплачете! Благодаря ви, колеги, и продължаваме. Следващата маса е от Равадино, Созопол и Ново Пънчар. Остоянец, Онано Скочов, 130 лева. 150 лева, извинявам се. И Тана Теокири 150. И 20 лева специално Стоянец за кавалера. А сега Митко Битона. Мога Собаности и Хакима 200 лева. Киро и Златина 200 лева. Митко и Мима 200 лева. Бъдете живи и здрави. И кючека Виена да продължава сега. Андрей, дръж така, че ще падна. 150 лева от Дора. И 10 точки за най-добрия шпикер и желаете кючека. Колеги, Delta Force помощ, Хелп, Delta Force, сега. Delta Force. Специално за този приятел.
продължаваме с следващата вмачка специално от Маринка. Сашо и Лилито 150 лева. На здраве, колеги! Шаро и Петина от Маринка 150 лева. Колеги, да завъртим кючека. Ха! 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 Яша бе! Добър вечер на моя приятел Ичо! Христо, най-добрият майстор, който подарява заедно с него съпруга 200 български лева, Равна гора! Яша Винчо! Добър вечер! Добър вечер на бат Киро и моят приятел Стоян. Стоян е подготвил свой подарък. Омеркос и Златка 100 български лева. Тръгнаха се. Преди малко ги видях тук. Стоян и негова съпруга 150 лева. Село Роце. Мой високинчо Сузопо 200 лева. И оркестъра да продължава. И 10 точки за стикера от твоя приятел Стоян. Сега, газ! Още, още, още! Шоу, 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 шоу! Добър вечер на масата от Приморско! Стефан и Веса Приморско. Той переселява Стефан и Веса. Стоян и Сийка също Приморско 150 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Майстро! Сега! И специално за най-малкия Шиво, оркестъра да свири Чакшука сега. Айде, Шиво! Шоу! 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 Симо подарява 200 лева на абитуриентата. И продължаваме. Добър вечер, баба Сия. Първо баба Сия. Баба Сия Лозерец
50 лева, нека да бъде жива и здрава. Баба Тонка и Стоян от Равна гора. Къде е Стоян? 150 лева тях, нека да бъдат живи и здрави. И сега вече сме Баба Минка от Равна гора. 100 лева. Бъди жива и здрава. Бог да ви благослови. Дълги години да бъдете между нас. А сега моят приятел Киро. Киро Приморско. Заедно с него от съпруга подаряват 200 български лева на абитуриентката. И 10 лева за шпикера. Колеги, продължаваме с Чок Шукар, специално за Киро. Ичо и Гина от Маринка. 100 български лева. Нека да бъдат живи и здрави. Райчо от Маринка. 100 лева. Иво от Маринка. 100 лева. И оркестъра да продължава. От Яни Капаков, Горския, моя син, 150 лева за абитуриентката. 150 лева от мен и от моята красива, прекрасна и очарователна съпруга. 150 български лева. И специално за моята снаха Милена Арт Найлс. Най-добрите тарнаци, които прави тя. Продължаваме с кючека Чок Шукар. Яша ме, Милено! Ако искате вашите ръце да изглеждат прекрасни и перфектни, обърнете се към Милена Арт Найлс. Колеги, Янчо и Златина от Тополовград 200 лева изпратиха за Наталия. Моля оркестъра! Колеги, стоп! Не си носи очилата, но класната учителката на Наталия и изпратила поздравително писмо, в който пише: Мила Наталия, пожелавам ти смело да следваш мечтите си, да не се страхуваш от предизвикателствата и винаги да вярваш в себе си. Нека пътят ти бъде осеян с успехи, усмивки и хора, които те подкрепят. Винаги бъди себе си. С обич, Диана Коджабашева. Поздравителното писмо е подкрепено с 100 български лева. Аплодисменти за тази дама.
Равногорска гайда. Сега. Веднага. Симеон от Равна гора, заедно с неговата съпруга Переселева. 100, 150, 200 и ти чека да продължа. Яша Бесимо. Моля оркестъра, понеже имаме две прекрасни дами, които седят на официалната маса, и следващия поздрав е за тях. Наталия ги кани на дансинга, двете дами да дойдат сега. Те са специални гости на нашата абитуриентка Наталия. Двете дами аплодисменти за тях. Точно тук използвам момента аз лично да подаря на моите две внучки на Пламена. Най-красивата дама тази вечер тя получава 10 лева и Андрея красотата тази вечер и двете ми внучки получават 10 лева. Използвам случая сега, дами и господа, да направим гвоздея на програмата тази вечер, черешката на тортата и каня всички приятели на абитуриентката, които са тази вечер, да присъстват на дансинга и започваме сега. Кой каза? Едно! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Точки за оркестъра, специално кларнета за двете момичета, вип гостите да свири.
специално за абитуриентката и всички присъстващи от солиста и Симанчар. Аха, аха, аха. Музикални поздрави от Ангел за Мишо Дания. Хайде, Ярша! И още един път не чувам. Кой каза? Ето! Оркестър! Сега! Шоу! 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 Дами и господа, от всички приятели на абитуриентката е събрана сумата за Съни Бич в размер от 400 български лева. Аплодисменти, колеги, сега! Аз бях Стоян Янев Капаков, погрижих се за вашето добро настроение. А сега ви оставям в ръцете на най-добрите Антон Гюров и компания и вашите аплодисменти за ресторант Милано.
И така, музикални поздрави от кавалера за абитуриентката и за всички младежи. Най-яката гайда на оркестъра. Музикални поздрави за Наско и компания. Айде, Янса! Гели, ела гътка. Най-якият дюджек на сакса. Айде, Янса!
Хайде най-яката гайда! Шоу, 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 шоу! Браво!